Господине, бихте ли се представили? Да. Казвам се Христо Ангел Костадинов. Откъде сте ви? От Глогинка, Търговишко. Какви проблеми имахте здравословни ви? Имах проблеми с бъбреците. 3 месеца пих лекарства, не намерих никакво подобрение. След като чух за вас, дойдох тук. Да. Почвах да пия билките и благодарение на вас за сега съм много добре. Няма проблем. Абсолютно няма никакви проблеми с бъбреците. Тогава не можех нищичко да работя, сега даже и животни си гледам, носа си чували. Тогава нищичко не можех да дигна. Много ти благодаря. Благодаря ви много, да сте жив и здрав. Благодарение на вас, дето ни помагате и винаги да помагате на всички, които се чувстват зле като нас.